Абе, дай да му го Пуснато ли? Просто сме го прометнали по най-деликатския начин. Няма да зе. Това е намотаване. Гледай какво става. Това е морски възел да направиш, няма да е така. Нападат ма! Сега, отвързвате. Трябва да отвързвате и кола. Много е важно. Слушайте внимателно, много е важно. Четете бележките. Всеки отбор трябва да донесе чувал. Ако донесе грешния чувал, го оставя в отсрещната страна. Къде отиваш? Още не е готова работа. Трябва да видим какво пише. Четем. Какво пише? Румен. Готови ли сте? Така, прочетете се хубаво, има време. Няма значение, който си изберете. Давай. А там нещо се заплетаха нещата. Днес става и не да видя. Деба тия КТМ, деба много лоши възли! Четете и гледайте. Кой се дава разберете? Това не е отчупвания. Няма нищо, чакам толкова. Айде! Айде, Киро! Леко мене, така ръководски са. Леко чинията. Киро, да не му видиш аварът като тяната. Малко деликатска работа имаше, измъкнаха нещата. Аре, Майдан ти! Карайте ги тия кавазаките, бе!